Вие гласно изявихте в тази зала и още миналия път на първо четене, че ще подкрепите актуализацията на бюджета. Къде са разчетите на Вашата група по отношение на тази мярка, която Вие в момента ни предлагате? Защото тази мярка финансово не е обезпечена. Тя се обезпечава през бюджета. Това означава, че Вие не трябва да подкрепите актуализацията на бюджета. Ако прочетеме Вашите предложения, ще видим някои неща, които са неточни. Въвеждате текстове, Вие започнахте и говорите за Кодекса на труда. В случая мярката 60-40 не е регламентирана в Кодекса на труда, а е регламентирана в Кодекса за социално осигуряване. Действително, Вие правите предложение за изменение и на Кодекса на труда, но това, което Вие формулирате във Вашето предложение за Кодекса на труда, от една страна говорите за компенсация, но в текста, който използвате, говорите за парично обезщетение. Кое е правилната терминология? Защото едно обезщетение и то е регламентирано в Кодекса за социално осигуряване и в Кодекса на труда, но Вие говорите в заглавието за компенсации. Не става ясно. И общо взето, Вашата позиция по отношение на актуализацията на бюджета трябва да се чуе тук от тази трибуна. Най-вероятно, след като имате такива предложения, Вие трябва да не подкрепите актуализацията на бюджета. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, взимам отношение по предложенията, които нашата парламентарна група е направила. Ние изговорихме голяма част от аргументите си, когато разглеждахме актуализацията на бюджета, но аз ще кажа нещо, което не успяхме да кажем тогава. Преди две седмици, когато гласувахме закона за мерките, в Кодекса на труда направихме едно изменение, свързано с това, че има определена рискова група, която по някакъв начин трябва да бъде защитена и тази рискова група да има всички възможности да използва платен и неплатен отпуск, за да бъде защитена. Това са майките на деца, които отглеждат деца до 12 годишна възраст или осиновителите. Това са бременните работнички и служителки, както и работнички или служителки в напреднал етап на лечение инвитро. Това са работниците и служителите, които са самотни баща или осиновител на дете до 12 години. Това са работник или служител, който не е навършил 18 години. Работник или служител с трайно намалена работоспособност 50 и над 50 на 100. Работник или служител с право на закрила при уволнение по член 333. Увеличаваме срока на извънредното положение. Вие го предлагате. Всички те са в хипотеза на неплатен отпуск. Какво правим за тази група? Не е случайно нашето предложение, което направихме. Забележете, тези хора, ние взехме решение, че ще ги пазим, че ще ги защитим под някаква форма. И какво правим сега? Не подкрепяте нашето предложение, но тези хора няма да имат никакъв доход, защото те са в неплатен отпуск и ние как ги защитаваме? Никак. В тази връзка нашето предложение е свързано и не само за тези категории, а за всички, които не получават доход, но внасят в осигурителната система, които работят и които са готови да продължат да работят. Какво правим за тях? И ние какво искаме? Една елементарна подкрепа, минимална работна заплата. Правят го всички европейски държави, по този начин подкрепят своите хора, които чинно си внасят осигуровките. В тази връзка, моля да преразгледате нашето предложение, свързано с това хората, които са в неплатен отпуск, да имат право на такава подкрепа. По отношение на другото ни предложение, аз благодаря на колегата Байчев. Когато обсъждахме предложенията по актуализация на бюджета, ние го казахме, но аз отново от тази трибуна искам да ви кажа, че в категорията на онези маргинали, и ще употреба тази дума, както ги нарече финансовия министър с извинение и го слагам с извинение към всички тях, искам да кажа, че това не са само свободните професии. Това не са само занаятчиите, а това са и онези еднолични търговци, защото ние забравяме за тях. По закона за доходите на физическите лица, вие знаете колко еднолични търговци има, които се самоосигуряват. Това са хора, които работят за своите семейства, които са микропредприятия. За тях какво правим? Нищо, нищо. В
тази връзка е и второто ни предложение. Самоосигуряващите се наистина са една сериозна група. И ние сериозно, аз слушах одеве коментара на Владислав Горанов, след като приключихме дебатите по актуализация на бюджета, и той каза, ние мислим, ама ние трябва да мислиме сега, а не след един месец или след два месеца, защото тези микрофирмички, те в момента страдат. Повечето от тях плащат наеми и с кредити няма да се справят. Ние ги ликвидираме. Така че преразгледайте това отношение по отношение на нашите предложения. Той каза, трябва да видим, проучиме техния доход, проучиме техния социален статус. Нормално е сега да вземем решение, че ще ги подкрепим. С акт на Министерски съвет с постановление може да се регламентират всичките тези подробности, които той визира. Но ние трябва да покажем отношение сега, и аз го казвам днес през целия ден. Сега и днес, защото хората са изплашени, че няма да имат никакви доходи, че няма как да отглеждат нормално децата си и очакват от нас отговорното отношение. Благодаря за вниманието, надявам се да преразгледате своите позиции и да преразгледате това, което ние ви предлагаме, защото то е разумно и не е свързано с голям финансов ресурс, а ние сме посочили и откъде той може да бъде обезпечен. Благодаря. Госпожо Клисурска. Дами, извинете, забравих си карта.